Добър ден! Добър ден, добър ден! Чакай, не мърдай бе! Тук има фон отзаде. Това не ти имам и тази работа. Гледай сега, тук сме се събрали на това хубаво място. Милец! Най-доброто за един мъж! За да обсъдим един много важен въпрос. Кой беше въпрос? Кое е първото, драги ми Платон? Яйцето или кокошката? Кокошката или яйцето? И дошли сме, за да намерим отговора. Отговора, драги ми зрители и слушатели, е в омлета. Да, отговор е турското знаме, което се вее горе. Той е първо, нито яйцето, нито кокошката е горе. И после е всичко останало. Не, на второ място са американските туристи. Ето ги там. А както казаха? А на трето място се класира дисквалифицирани за яйцето и кокошката, защото вече не са модерни и хората ядат омлет. Омлет, миш-маш. Просто вече, младежта вече е така. Нема яйце, нема кокошка, но... Добре, вие като един виден представител на класическата гимназия, можете ли да разкажете нещо интересно за това място? Много интересно. Има много камъни, първо. Второ... Няма батерия, второ. И след ако продължавате да говорите, така ще ви изключат директно. Има един театър, едно театро, където са разигравали едни театри. Да. Едно театро, един акведук. Ама философите ли? Философите кой? Тук Зенон, това Зенон, това Платон, това онова. Да, виждате класическата, тя ражда кадри, тя бълва, просто има поток от кадри. О, това е на класическата, дай го насам. Аз не мога да фокусирам вече, не мога да приближа своята апарата, я дай. Добре. Толкова е добра класическата ми, така са, не... Това е образователната система, много добра, ето вода ще ти. Край, финито!